Предаването се излъчва със съдействието на Спитема ръкаци. Dive into passion. Ланза. Healing. Hair care. Добро утро в неделя на 18 февруари. Вие гледате Дами канят с мен Ива Екимова. И с мен Юлиана. Здравейте от мен. Добро утро. Как добро си? Утро. Ами в добро настроение. В неделя. Да, в неделя. Да, да, вече сме си пили кафето и сме готови за една много приятна среща с вас. Ни не само, ни предстоят ви наистина вълнуващи срещи с нашите гости. Днес е един много специален ден, за който ще говорим с Юлиана след малко, но преди това нека да ви кажа, че ни предстои да видим изключителни срещи. Едната от тях е с бившия министър на културата Петър Стоянович. Освен това, ни предстои една много вълнуваща среща с една от родственичките на Апостол на свободата Васил Левски, Христина Богданова, която пътува много, ще ни разкаже за срещите с хората. И тя по принцип също е много интересен събеседник, защото е специален човек. Не е малко да си родственик, да, на такава велика личност. Представяш ли си каква тежест и отговорност е това? Ще разберем, ще от, разберем от нея. Разбира да? Се, да. А с Нежина Петрова и нейните внучки ще правим мартеници. Ще разберем историята на мартеницата и какво е новото значение на мартеницата днес. Така че всички тези интересни гости предстоят да разговаряме с тях. Но нека да започнем и от това. Днес все пак е 18 февруари. Утре в България е един много специален ден, в който даваме почет към... За мен това е най-великата личност абсолютно в българската история. 145 години се години, навършва, да, от обесването на Васил Левски. Но според някой, датата, която прецизно може би трябва да отбелязваме това събитие, точно днес, 18 февруари, поради неточности в календара, преминаването от едно броене към друго, датата е изместена с един ден, т.е. официално би трябвало да се чества днес. Да, трябва да се чества днес, но ще бъдат официалните чествания, ще бъдат утре. На мен ми се струва, че честването е просто дата. Такава светла личност като Васил Левски трябва, може би, да бъде почитана всеки дневно и да си спомняме това, което той е ни оставил като завет и да го предаваме на децата си. Ти как мислиш? Това е точно така и аз... Направо се дразня, когато видя цялата тая помпозност, която се изсипва пред паметника на Васил Левски, защото това е демонстрация, която според мен Апостола едва ли желал по този начин да бъде отбелязван този ден, защото той е бил изключително скромен, изключително... човек, който се е пазил от една такава показност, а нашите политици, знаеш, ще застанат пред паметника, ще се четат слова. Смятам, че много по-важно е да не възпитаме от децата си още от малки едно специално отношение и почет към... И почет не само към него, въобще към всички големи исторически личности в българската история, защото знаеш, че ние очакваме това да го правят в българските училища. Но не и в семействата. На мен също ми се струва, че ние трябва да бъдем малко по-отговорни към това, да възпитаваме децата си в тези наистина славно историческо минало, което ни е изградило като нация, което ни е направило такива, каквито сме, да го помнят, да го знаят. Може би по-скоро методите, които използват в училищата, са архаични, защото не създават на децата интерес към историята и любопитство. Те очакват децата да го четат, да го не изостят, да го научат от учебника и край. Да ги изпитат, да получат шестици. Някаква оценка, да. Аз и мисля, че и методите не са толкова, вече не са толкова модерни за представянето на една или друга част от българската история. Аз, например, смятам, че днешните деца са много по-различни. Те не възприемат информацията, както сме били учени ние на времето. За тях дори и класическата литература е по
по-трудно разбираема заради езика, заради думите, които днес все по-малко се използват. Така че аз си мисля, че трябва да се намерят някакви по-модерни начини за представяне и на исторически моменти важни, и на личностите, така че те да бъдат по-близки до тяхното възприятие. Да. Точно така. Слава Богу, вече има достатъчно платформи и възможности. Има Музейко, можем да поканим някой от създателите на Музейко, който да ни разкаже повече за това. Има платформата Уча се, в която всичко е представено интерактивно под формата на видеоуроци. Спомням си, в училището на Дара даже бяха създали едни видеоматериали, в които се представяха битките под формата на компютърна игра. И беше много интересно, защото децата действително с любопитство следяха историческите моменти, миграцията на дадена битка, начина по който се случила. Даже си спомням, че твой колега от парламента Росен Петров дойде, за да изнесе един открит урок по история и те бяха супер впечатлени от тази среща. Може би също като идват такива популярни личности, хора, които познават историята в учебните стаи. И може би повече български филми, които да бъдат с тези днешните актьори, защото ние гледаме някакви прожекции, които са от преди 20-30 години, от времето на моето детство, които актьори вече са непознати за младите, за младите и те биха искали, може би, да видят своите идоли, своите кумири в някакви такива роли, които би ги заинтригувало по някакъв начин. Виждаме, например, една Великобритания, как прави за всеки свой исторически герой или някаква личност, прави поредица от филми. Точно така, и това е въобще в световен мащаб. Във Франция, Италия и така нататък, Русия. Само единствено ние, като че ли, когато стане въпрос за кино, изваждаме архивите, изтупваме ги, поправяме ги малко, пускаме по телевизията. Вижте какви хубави филми сме правили. А когато излезе един български филм нов, буквално го разпъваме на кръст и казваме, че това е буклук. И аз мисля, че всичко, което се прави в България, не трябва да се подлага на такава унищожителна критика. Да. Трябва да се дава шанс да се правят нови, да се надгражда, нови форми да се търсят. Да, вече се правят и документални филми, смесени с игрално кино, които са пък модерната форма да бъдат представени дадени исторически факти. Да. И това дава възможност и на по-младата публика дори да гледа онлайн, ако щеш, не само да ангажираме вниманието им през теле. Просто всички форми на комуникация съвременни би трябвало... Форми, да, съвременни форми би трябвало да бъдат ангажирани. Да не очакваме, че само това, което е направено, е достатъчно. Мисля, че все пак младите хора са достатъчно будни, интелигентни. Точно. И отворени към познанието. Дори на тях да им се дава възможност да създават свои форми на представяне на фактите, защото истината е, че децата, докато и младите хора, не само децата, докато проучват даден исторически факт или дадена личност, самите те измислят и креативират форми, под които да но бъдат трябва представени. Да им се дават възможност, да им се а ние ви даваме възможност да се срещнете с нашите гости веднага с... Какво продължаваме? Какво след продължаваме? Малко ще видите с какво. Добро утро, денят е неделя, а вие гледате Здравословно с Силвия. Днес на гости ми е моята колежка Александра Иванова. Здравей, Алекс. Много здравей, ми е приятно, Силвия, че днес си тук с мен зад бара. Как се чувстваш? Зад бара се чувствам добре, както винаги. И много ти благодаря, че ме покани в твоето студио. И да ти кажа честно, цяла седмица не мога да разбера какво се прави с тази целина, освен да се яде здравословно. Ето кой е гледал рубриката. И не само. Аз съм гледала и Ало-Ало и години наред се измъчвам с мисълта в крайна сметка за какво друго. Ще трябва да ми отговориш до края на предаването. Днес с Алекс ще се опитаме да разбием един мит, който съществува за здравословното хранене и храненето навън в заведения, публични места, ресторанти и така нататък. Много хора казват, че е трудно да се храним здравословно, когато сме навън. Всъщност, тенденцията в здравословното хранене направи така, че по-голямата част от заведенията да обогатят своето меню,
А здравословното хранене излезе от нишата на специализираните магазини, ресторанти и заведения и влезе в по-масовата, така да се каже, мрежа. Ние днес с теб точно това ще се опитаме да направим. Ти ще ни разкажеш как в едно средностатистическо заведение човек има възможност да сътвори едно здравословно меню. Но за мен е много важно ти да ми разкажеш как в едно заведение, например, може да се създаде едно меню. По принцип аз имах късмета... Говорим здравословно. Здравословно меню. Отиваме в едно заведение, което е средностатистическо, статистическо и разглеждаме менюто, какво предлага заведението и какво може ние да си сътворим. Ще започна от всичко е лично. Когато аз се запознах с собственика на Дандомат, Ангел Стоянов, аз открих, че това е един изключително съвестен човек. Нека да кажем, може да има хора, които не са чували за... това заведение, какво представлява, дали е пицария, дали Дон е ресторан? Дон Домат е пицария или... като начало, но той е разширил менюто си и с други ястия, които са традиционни. Традиционният начин на предлагане какво на храна. Какво значи традиционни за ресторанта, който примерно ти споменаваш? Традиционни по принцип, не само в този ресторант, е да се намери баланса между качеството на храната, цената, услугата, мястото и така нататък. Това е, самата услуга е съвкупност от много елементи. Добре, и примерно ти отиваш в Дон Домат и какво си поръчваш? Което да е здравословно. До момента, това, което отиваш и си поръчваш в Дон Домат, е това, което е традиционният начин на предлагане на храна. Това, което Ангел Стоянов, този човек, който е изключително съвестен, реши да даде като възможност на своите клиенти, а той наистина се отнася към клиентите си като приятели. Тоест, той е обогатил своето меню. Той им дава правото на избор. Mm-hmm. Той им дава една друга възможност. Хората, които се грижат за здравето си, които мислят за здравето си. Какво, примерно, може да ни дадеш като примери? Няколко неща, които са по-различни. Значи те са същите рецепти, традиционните. Така. Не са нещо много особено. Разликата е, че продуктите са с контролиран происход. Няма химия. Това вече е различно. Няма отрови. Това вече е различно. Много е важно. В основата на нисковъглехидратни, високомазнини режими, успеха му е изчистването това, от отрови. Това вече е различно. Всъщност, това, което е хубаво да кажем на зрителите, независимо, че ние с теб имаме различни стилове на хранене, нещото, което ни и двете обединява... добре се справяме, очевидно. Аз имам нещо друго предвид, обаче. Това, което ни обединява е, че и двете се стремим да се храним с храни, които са близки до източника, които не са обработвани с химикали, с пестициди, консерванти и така нататък. Така че това е общото. Аз наистина приветствам подобни предприемачи и въобще инициативи в тази посока. Лично аз ще посетя заведението и ще опитам... Това, което е... Ти, например, не ядеш месо. В менюто на Дон Домат, което е здравословно, което е изготвено с храни, които са с лично от собственика, той е проследил. Контролиран това, между другото, е много интересна и много силна вълна, която е популярна момента, и в Европа, и въобще в цял свят. Собствениците на заведения за хранене и ресторанти, те лично проверяват происхода на храната, която влиза. Те си слагат влиза. Името. Те сами намират така. Фермите, от които да пазаруват. Точно така. Самите те се хранят с храната, която продават и това всъщност е най-големия показател за качеството на храната, точно която така. Се предлага. Традиционно ще завършим рубриката с една лесна, здравословна и много вкусна рецепта. С много ли въглехидрати ще ме изненадаш? Във въглехидратите няма нищо лошо. Трябва просто да ги изразходваш. Това е моята теза. Ще направим едно смути, което обаче, за разлика от останалите смутита, няма да бъде зелено и няма да бъде изцяло на базата на пресни плодове и зеленчуци. Нашето смути всъщност ще съдържа, както виждате, две съставки, банан и тиква. Бананът, тънкостта в рецептата, вече е нарязан? Той е нарязан, защото преди това е бил замразен. Всъщност по-лесно се замразява, когато банана се нареже на по-така. А той не променя ли качествата си, като идеята премине през такава точно термична когато... обработка? Той не е термично обработен, той е бил замразен, което не няма нагряване. При замразяването се повишават качествата на банана и всъщност миризмата става още по-приятна. Засилва по-силна, се по-силна, да. Точно така. Тиквата, която ще използваме, тя е термично обработена. В случая аз съм я приготвила на пара, но ако нямате съд за приготвяне на пара, може да използвате, просто да я сварите в малко вода. Всъщност идеята е по този начин тиквата, тъй като тя съдържа един от най-мощните антиоксиданти, това е бета-каротина,
който при нагряване си повишава своето съдържание. Така че ще направим едно смути, аз го наричам смути на младостта и на красотата. Точно като за мен. Точно като за на теб. На където съм се запътила. Абсолютно. А ти защо се притесняваш от въглехидратите, които са... По принцип аз не се притеснявам в момента, защото в моята система има три етапа. Първият етап е момента, в който изчистваш тялото си от въглехидрати, от отрови. Вторият етап, в който се отслабва, и третият етап, в който се балансира. Mm-hmm. В етапа, в който вече метаболизмът ти е в добра форма, вече достатъчно добре се е задвижил, когато тялото ти вече е здраво, приемането на нормално количество въглехидрати е нормално, естествено и би трябвало да го има, защото системата на хранене, тя е ниско въглехидратна, високо мазнина, а не без въглехидратна, което принципно е невъзможно. Знаеш, че има въглехидрати и в зеленчуците. Така, добавяме и малко кокосово мляко. А, кокосово мляко. Това щях да кажа дали е домашно мляко. Не. Задължително трябва да има малко мазнина, защото бета-каротина е масно разтворим витамин, който за да бъде усвоен пълноценно от тялото, е добре да присъства и мазнина. Много ми е интересно. Завъртаме. Нашето смути е готово. Сега дори мога да те почерпя. Няма да откажа. Аз съм в добра форма вече и мога да си позволя и банан. Надявам се да ти хареса. На мен специално това ми е едно от най-любимите напитки. Малко по-гъсто стана, отколкото е необходимо. Но ако не искате да бъде толкова гъсто, може да добавите винаги малко вода или повече мляко. Какво ще кажеш за аромата? Уникално. Наистина, когато се използва замразен банан, става различно. Не знаех това за банана. Е, и аз нещо да науча за храната. И варена тиква. Или на пара. Добре, благодаря ти много за гостуването и за ценната информация. Надявам се да сме били полезни. И всъщност да посетим заедно Дон Домат. Защо не? Със сигурност. Ние двете с тебе ще го одобрим, защото живеем здравословно. На здраве! На здраве! Това беше всичко от мен за днес. Приятна неделя и до следващата седмица. Тиквено-бананово смути. Един замразен банан 200 грама. Тиквена пара, печена или сварена 200 грама. Кокосово мляко 50-100 мл. Ето ни в следващата вълнуваща среща. При мен са три прекрасни дами. Представям ви Снежина Петкова, която е финансист по образование. Да. Много озадачаващо за мен, че ще говорим за мартеници, не за финанси и кредит, но това е по-приятната тема. Тя е тук в компанията на двете си внучки, малката Снежина, която носи нейното име, и Ивана, която ще ни разкаже историята и легендата за мартениците. Добре дошли! Преди да видим всички тези красиви неща тук, Ивана, ще ни разкажеш ли историята на мартениците? Ами, те са много истории, обаче аз сега ще ви разкажа една от тях. Добре. Според едно от преданията, Хан Аспарух получил дар от сестра си под формата на китка, привързана към краката на лястовицата с бял конец. Червената багра била от кръвта на птицата, чието крака били наранени от конеца. Предполага се, че лястовицата е пристигнала при Хан Аспарух точно на 1 март, откъдето води началото си и традицията на този ден всички българи да си даряват червено-бели мартеници за здраве, щастие и сполука. Много ти благодаря. Откъде не знаеш тази легенда? Баба ли ти е разказвала? Ами, да. А спомните ли си първите мартеници, които направихте заедно? Откъде изобщо дойде тази страст да произвеждате мартеници? Когато се роди малката ми внучка, майка й трябваше да тръгне месеци след това на работа. И тя беше кротко бебе, а деня много дълъг. Да. И си спомних, да, че когато моите дъщери бяха малки, се забавлявахме феврари месец, плетяхме мартенички. Раздаваха се мартеници на целия клас. И си казах, защо да не опитам да запълня времето. Намерих преждите, купих още и това така ме увлече. Просто 8-ма година вече се занимавам с мартеници. Идват ми идеи. Откъде черпите идеите си? Ами, просто с любов ги правя, не знам.
ако сега видя вашето бижу, веднага първата ми мисъл е дали не мога да го претворя в мартеница. Всяко нещо, което видя, ми се иска да го направя като мартеница. А дечицата имат ли търпение да, да правят мартеници? Защото аз имам дъщеря на 15 и няма никакъв шанс да накарам да прави мартеници с мен, въпреки че аз много обичам. Ще ми покажете ли някакво? Това малката ги е правила, беше на 5 години, която направи. Това е една от първите и мартеници. О, много е красива. Браво! Миналата година вече направи по-стилна мартеница. Тя на 5 започна, а голямата на 9. 9-10 години. С удоволствие плетат. Аз мислих, че са малки и сега казвах рано още, но се оказа, че не е рано. Много бързо схванаха. С удоволствие правят. Знам, че правите целогодишно мартеници. Да. Каква е причината да го правите? Страстта просто с това. Това ме успокоява. С това си почивам. Особено вечер. 8 часа се оттегляме. Влагате и нови елементи. Да. Това има някакво значение, някаква символика или това е творческо решение? Не бих казала. Просто умръзва ми да правя едно и също. Скучни са ми само бяло-червените мартеници. Задължително поне тъмно-червено вкарвам още един акцент. Започнах вече да работя и с други материали, с филд, което също е доста интересно. Това ли е начинът да се запази традицията и да се предава от поколение на поколение? Постоянно да влагате творчество, да създавате нови модели, да въвличате и внучките си в производство? Мисля, че да. Не би се съхранило, иначе, както и качеството. Спомням си, като малка съм заспивала до стана на баба ми. Но за съжаление не съм проявявала. То сръчното творчество е във вашето семейство. Има вероятно някаква традиция. Вероятно. Знаете ли, че напоследък мартениците започнаха да се почитат и в Румъния, тук в нашия регион, на Балканите? Да. Как си го обяснявате? Откъде според вас идва този интерес към мартениците? Не бих могла да кажа и не съм се замисляла. Освен в Румъния, Молдова също зная, че се почита мартеницата. Но мисля, че само в България всички носим мартеници. Мъже, жени, деца. Зная, че в Румъния само жени носят, в Гърция само деца. В Македония носят всички, както при нас, но като че ли не е чак толкова разпространена. Аз искам да попитам Ивана, какво си ни донесла? За вас мартеница. Много ти благодаря. Ще сложим в студиото прекрасна мартеница. Кой изработи тази мартеница? Аз. Вие. А помагаха ли ви внучките? Този модел специално не, защото оформяха срочните оценки. А това е последния модел, който... А Ивана, твоите са ученици. Ти кой клас си? 6. Твоите съученици радват ли се на мартениците, които им носиш и им подаряваш? Ами аз съм за първа година в това училище и скоро ще разберем. Добре. Ще направиш за всички с твои съученици мартенички или само за приятелчетата ти? За всички. Това са много мартеници. Колко дечица сте в клас? 29-28 без мен. И една за учителката? Да, 29 отново. 30 мартеници имаш да правиш, ще се справиш ли? Да. Баба ще помага. Да. Разбира се. И Снежина също. Снежина може да покаже, както и Ивана. Хайде, покажете ми. Мога ли да помогна с нещо? Нещо не да направя аз? Аз съм много сръчна в ръцете, но мога да държа нещо. Аз имам задача за вас. Ако... Дайте. Обичам задачи. От вашите приятели знам, че зареждате мартениците с енергия. Да, така това е твърдят, някаква нова форма на... Твърдят, че имам добро сърце, че ги зареждам с добра енергия и даже искат да им правя амулет. Между впрочем, самата мартеница е амулет, традиционен амулет. Тя носи здраве, а в същото време пази от зли сили. От това уроки. Си е вълшебство, това е магия. Ето, аз имам магия. Нещо като мартеничка. Сега ще си сложа още една. Виждам тук много красиви гривни. Тях също те са в работен модел, защото и отлежават повече от година. Това не могат да преценят точно къде да сложа бялото и колко голямо да бъде.
Тя не е пусната, не съм я работила, имам само няколко. Но е красива. Отлежава. Тя отлежава. Ще дойде времето на нея. Тази за къщата е много екзотична, да, и екстравагантна. Много ми харесва. Да, котараците са много, да, красиви. Много, наистина. Добре, ще ме научиш ли, ще ме научите ли да правя мартеници или няма да ме научиш да правя? Да, разбира се. Ето. Докато малките Ивана и Снежи направят мартеници, какво трябва да направя сега? Това е мартеницата. Това е модела. Аз съм започнала, това е модела. Така. Доста е трудно да направите това топче върху един единствен конец. А е, това е абсурдно. И на мене ми беше трудно. Какво трябва? Трябва ли да направя някакъв възъл? Не. Трябва просто да почна да го навивам. Mm-hmm. Майчице мила, сега ще изложа истински. Добре, разкажете ми вие, когато започнахте да правите мартеници, правили ли сте за вашите колеги, за хората, които са извън семейството, просто е така като подарък, като жест? Да. Поне 100-200 мартеници отиват като подарък всяка година. Браво! В началото да, те бяха само за семейството, за приятелите, след това... Вашата дъщеря, предполагам, че е много заета, за да се занимава тя с правенето на мартениците и оставила на вас и на внучките. Да, на прав път. Само трябва да се затяга повече конеца, иначе топчето ще падне. Аз съм го подсигурила. Преди добре, това съм го подсигурила добре, много солидно. Защото аз си спомням на времето с дъщеря ми, когато беше на възрастта на Иван и на Снежина, правихме мартеници, но с годините вече не мога да ангажирам вниманието. Ивана, в част по трудово правите ли мартеници? Помагат ли ви учителите? Показват ли ви модели? Да. А ти даваш ли нови идеи за модели вече, които знаеш от баба си, или се доверяваш на това, което учителката ви кара да правите? Случва се някой да види от мен какво правя, но... И? Аз си го правя сама. Не ми да. Ива, наистина имате сръчни пръсти. Ами, сръчни да пръсти. Толкова след 10 топчета ще станат перфектни. Малко, не ми е много добро топчето, ама това е артистично решение. Да. Добре. А вие какво видяха, правите сега? Каква мартеничка правите? Правите мартеничка за ръце, така ли? И как се случва? Каква е техниката? Трябва да се наплете плитка или... Макраме всяко възълче след възълче и едно до друго, без да се качват едно върху друго, за да е гладка. Мартеницата и върви като спирала. Като спирала. Mm-hmm. Добре. Снежина, може ли да видим твоята мартеничка? Да. Виж баба как помага. О, много е красива. Е, това вече е виж пилотаж. Аз такова нещо не мога да направя. Мислих, че може. Плетете плитчица и после накрая не се завръзва. А това са възълчета, които после се усукват и се превръщат да в мартеничка, да, за ръчичка. Е, това са същите. Като... Да, вече. Това е по този начин тези пролетни клончета с различни конци. Много са красиви. Наистина. Кой ги е правил? Вие сте ги правили с помощта на внучките, разбира се. Да, и те помагат. Особено в опаковането, нали, Ина? Еми, то сигурно това е една от най-забавните части в изработването на мартеница, защото всичко друго сигурно е трудно. А какви материи използвате? Предимно естествени, вълна или има вече и нови технологии, които... Предимно вълнени конци. Удоволствие да се работи с... хубав вълнен конец. Правя и от памук, защото доста хора са алергични към вълната. Пак спря нещо. Не е спрял. Мога ли да помоля само докато говорите, да не мачкате целофанчето? Да. Чува се шум. Да. Добре, добре. Да. Разглеждате, окей, но време на работа. Да. А тези са от естествена материя заради... Памучни. Памук заради алергичните, да, реакции, да, на кожата. Филд също напоследък, втора година вече работя с филд. Харесва ми. Изрязвам фигури, както са котараците. Рисувам след това или пък ги влагам
в мартеницата между вълнените топчета. Да. Тези е красива. Както показахме. Да, тук фенерите, жива вълна, която оградена с филц. Откъде черпите идеите си? Как измисляте моделите? Гледате ли някъде? Съобразявате ли се с източници? Примерно българските шевици могат да бъдат един много мощен извор на вдъхновение. Не. Иска ми се всяко нещо, което ми хареса, да стане като мартеница. Да го направя на мартеница. И много често, заспивайки, това ми достава и удоволствие, разбира се. Правя разни съчетания, плета, мартеници, заспивайки, мозъкът продължава да работи. И някъде, където има трудност, има модели, които са ме затруднявали. Оставам ги на страна. Просто не става така, както ми се иска да изглежда мартеницата. Оставям я. Заспивам с тази мисъл и много често сутрин се събуждам и отговорът е дошъл. Супер. Много, много интересен подход в създаването. Както тази мартеница. Да, година и половина. Тя си стои на... Не знае точно къде. Да, изчаква. Бялото не ми харесва по този начин. Ще дойде време, когато. Ивана, вие слушате баба какво ви казва и какво да правите или понякога давате идеи с Снежина? Ами, по-скоро слушаме баба. И идеи дава. И давате някакви идеи все пак. Разбира се. Да. Добре. Аз много ви благодаря, заредихте студиото с толкова настроение. Ивана, пожелавам ти успех в създаването на толкова много мартеници. Да не обава и Снежинка да ти помагат, за да можеш да изработиш всички мартеници за твоите съученици и за твоята учителка. Благодаря. Какво ще си пожелаете за този красив месец, който е свързан с толкова много хубави празници? Какво ще си пожелаете? Снежина сигурно иска да има още една диадема с коронка или някоя кукла. Така ли? Горе-долу. Иван, скромни желания. Да, скромни желания. Ами важното е да сме здрави, другото е без значение. Браво! Много хубави, много светли и мъдри деца. Аз ви пожелавам много щастие и нека мартениците да ви носят късмет, да ви радват и да се радват на популярност сред вашите приятели и почитатели. Попаднах на нещо, което буквално цитирам. Какво баба Марта е нарекла, закачвайки пижо и пенда на дърво, ябълково дърво. И то раждало вече. Така се закачва мартеница. Именувам ви пижо и пенда. Обич и здраве да носите. Обич и здраве да пазите. В обич челят да се роди и в здраве да пребъде. Дай Боже, много хубаво завърших. Това е заклинание. Да, много хубаво завърших на този прекрасен разговор. Благодаря ви. Да бъде това хубаво заклинание и за нашите зрители. А на вас ви предстои една среща с Пария и Фавиол Сефери. Какво ще представя, ще разберете след малко. Здравейте, аз съм Пария, а вие сте с Намигване по-женски. Днес на гости ми е прекрасната Велина Озунова, водещата на Fashion Close-up. Здравей, Велина! Здравей! Много ми е приятно, че си мой гост. На мен също. Днес с теб ще си поговорим за новия български аромат Инсомния на Фавиол Сефери. Разкажи ми малко повече за снимачния ден. Ти си част от рекламата на самия парфюм. Да, аз съм едно от лицата в рекламата, но главно лице е Моника Валериева. То по-скоро за снимачната нощ, тъй като го снимахме вечерта.
Получи се доста забавно, тъй като екипът ни беше страхотен. Доста бързо, очаквахме доста повече часове да ни отнеме за снимането, но след като всеки правеше това, което трябва, се получи доста бързо. И според мен, тъй като, както знаем, Моника Валериева е едно от популярните ни лица и доста продава, благодарение на нея доста тръгна парфюма. Да, той е прекрасен, но все пак знаем, че в днешно време рекламата е много важна. Да, тя продава. А пък Фавиол така доста в по-късен етап ме покани, тъй като знаеше, че доста добре си партнираме с Моника и с момчето много добре се получи. И мисля, че крайният резултат е видим. Да, много е красив. Ще ни разкажеш ли ти, ползваш ли парфюма? Харесва ли ти? Да, разбира се, че ми харесва. Ползвам го и за първи път ползвам унисекс парфюм. Унисекс. Аромата е доста нестандартен, така леко пикантен, бих казала аз. Би ли го подарила на половинка, на приятел? Да, разбира се, след като аз го харесвам, бих го подарила. Идеята се създава в България, както всички знаем, но пък съставките идват от меката на парфюмите Франция, доколкото знам. И затова мисля, че му се е получил перфектно. Ти си приятелка с Фавиол. Планира ли той да пусне нещо ново на пазара? Фавиоле, сега ще те издам. Да, лятото мисли да пуска два нови аромата, които ще бъдат летни, за летните нощи, за летния сезон. Има ли... Разкажи ни нещо повече за Фавиол. Познаваш го от доста време. Какъв е като човек? Как му е хрумнала идеята да създаде парфюма? Ми, Фавиол е много готин, забавен, но много спи. Точно заради това и снимките ни бяха вечерта, не през деня. Да може да се наспите. Той. Ние ставаме рано. Но по принцип винаги има нещо в главата си, все мисли нещо ново, затова всичките хора около него очакваме да избухне с нещо ново, идеята не ни очуди. Да. Добре, благодаря ти, Велина, за гостуването, беше ми много приятно. Как реши да създадеш твой парфюм? Ами аз съм фен на парфюмите от много малък. Даже майка ми много често ми пръскаше в устата. Не, шегувам се. Само в очите. Да, само в очите и устата. Колекционирах от малък парфюми и това е една много голяма моя страст. Имах късмета да се срещна с Светослав Русев и Сезер Сабах, които представляват компанията Мартинес и създадаха един продукт, който аз винаги съм искал да създам. А сега с него ли си? Да, сега съм с него. Харесва ли си? Да, харесва ми. Добре, а... Не, ето, ела да го покажем. Ето, това е сексуално. Добър вечер. София, не аз. Не, ти вече... Той. Добре. Добре, а какво означава унисекс парфюм? Може ли един парфюм... Унисекс парфюм е парфюм, който се използва и от двата пола. Да, това ми е ясно, но какво прави твоя парфюм да бъде обичан от жените и от мъжете? Ами, самите нотки, които сме използвали, са нотки, които са подходящи и не са строго характерни за мъжкия или за женския пол. А името откъде е вдъхновено? Ами, името, понеже какво се случи? Светла ела, заповядай. Заповядайте при нас. Здравейте. Може ли да се представите за нашите зрители? Светослав Русев се казвам. Създателят на парфюма. Да. Как дойде името? Те произвеждаха моя парфюм и аз взех една мосъра със себе си и се прибрах в София, понеже техният завод е в Русе. Така какво се случи с тази мосъра? Напръсках се с абсолютно цялата и 3 дена подред не съм лягал, понеже ми се случиха много мръсни неща. И оттам идва инсомния. Ха! Това е един парфюм, който ще ви остави дълги нощи без сън. Добре, а вие ще ми разкажете ли какви нотки съдържа този парфюм? Да, разбира се. Парфюма, който направихме Insomnia, подбрахме нотки, които в момента са модерните нотки, най-добре нотките, които се възприемат от почти всеки един, характерни нотки, нотки, които буквално всеки един би разпознал и биха направили впечатление на всеки един човек. Част от нотките на парфюма сега ще кажем. Ром, бял шоколад, ванилия, сандалово дърво, иланг иланг, естествени афродизиаци има парфюма. Трайността на парфюма е наистина жестока, над 16 часа.
Много ми е приятно в студиото днес да кажа добре дошъл на Петър Стоянович, да го представя за нашите зрители. Бивш министър на културата, учен, историк, има въобще много роли и въобще превъплъщения в живота, така че за мен е просто Петър, защото ние се познаваме от много години. Благодаря ти, че дойде в нашето студио. Как се чувстваш? Добре заварила. Чудесно, чудесно. Голям сериозен екип, прекрасна водеща. Благодаря ти. Искам да започнем, тъй като след няколко дни една много хубава българска традиция, поставяне на мартеници с началото на месец март. И може би заради това беше и повода да те поканим в това студио, защото ти беше така, когато беше министър на културата, по твоя инициатива и на твоят екип беше предложено мартеницата да влезе като нематериално културно наследство, да бъде признато за нематериално културно наследство на ЮНЕСКО. От миналата година вече е така. Това дава ли ти някакъв повод? Поне за малка гордост, какво е усещането ти? Разбира се. Първо, защото самата мартеница е нещо почти уникално на този свят. Мисля, че само там, където част от българските учени смятат, че е възможното гнездо на прабългарската култура в китайските планини, също има подобни тържества, подобни на мартинските, като у нас. Но наистина ние в това отношение сме познати по света с пижо и пенда, с бялото и червеното, с тази чудесна традиция. Разбира се и малко езическа, но българина по субстанция е доста езичник останал, не е 100% християнин. Разбира се, че ми е приятно. От друга страна, това е поредно доказателство за един факт, който, айде, няма да влизаме в по-тежките теми, но за жалост българите не успяваме да бъдем преносители на някакви чужди заслуги. Т.е. приемствеността в България е много малка. Никой даже не ми се обадил, камо ли да ми напише едно писмо, да напомни или да каже, браво, като българи успяхме да постигнем това, благодарение на вас, на нас. Т.е. всеки смята, че светът започва и свършва с него, а той е много и по-древен, и по-интересен, отколкото са всички смешни малки егоизми, които носим ние българите, иначе едно читаво племе. Да, ти имаш три деца. По принцип, обичаш ли да им разказваш за българските традиции? Защото ти наистина страхотни познания имаш, особено в тази насока. Разбира се, мисля, че общото моето поколение е така, може би последното или предпоследното, което все още застъпи много от старата, от наслагването на старата традиция, и тази до Втората световна война, че и тази от времето на комунизма, когато с всичките минуси на системата все пак доста се залагаше на запазване, на опазване, на продължение, понякога и с малко бой, понякога и с малко кандарма, но традицията се опазваше. Традициите, дали това ценностите, в читалището, това е дали ще е в хоровата група, дали ще е в народните танци, дали ще е някъде другаде. Всички ние по някакъв начин сме израсли с и по край бялото калпаче с златното лъвче и с червеното или зелено дъно. Тоест, мисля, че в момента, спрямо с днешното и особено спрямо утрешното поколение млади българки и българи, ние сме длъжни да подходим с известна доза притеснения спрямо традициите. Първо, защото самата образователна система и за по-долното образование и за висшето няма, говорихме за приемственост, няма тази приемственост от една страна, а от друга даже и да имаме рак да го прави, гледам и по моите деца, това поколение имам чувството, че са му завинтили друг вид глави върху тялото. Няма тази чуваемост, те просто други... Полюсите на батериите са някъде другаде. Аз понякога също се чуда. Дето моите, от сутрин до вечер им налием като с фуния в главата и Коледа и Бъдни вечери, и кукери, и какво ли не, нестинари. Защото и тия неща са много деликатни. Ето отварям веднага една скоба, казваме нестинари. Нали, само у нас има нестинари, Беланко, стига вече, нали, не сме единствени на света. Нека да погледнем малко оттатък завесата, оттатък плета. Ние че мразим съседа, ясно, нали, съседа е ужасен това, ние иначе няма сме българи, ако не го мразим. Все пак трябва пък да видим в този човек, дето се чудим дали да пием една ракия с него и да му отрежем главата. И у него има много интересни неща. Тоест,
традицията винаги трябва да се гледа, да изхожда от малкото, т.е. от семейството, от поколението. Ма ще излезе в махлата, ще излезе в селото, ще излезе в града, в областта и в един момент ще мине и още една голяма граница. Т.е. наистина света е хубав и някаква приятна, изненада ни дебне от някъде. Просто трябва от една страна да се радваме, включително и на чуждата традиция, а от друга страна да знаем, че през нас няма как да не мине, ако искаме тази традиция да оцелее, да премине това наследство. Ние сме колкото краен ползвател, толкова и мост на тази традиция. Ей, ние с тебе също трябва да го пренесеме в следващото поколение българи. Да, тъй като ставам въпрос малко и за българската народопсихология, аз си мисля, че най-така човек е наясно с обкръжаващата го среда, когато е на някакво много специално място, както е, например, едно министерско кресло и след това вече, когато е дали е в бан, както си ти в момента, или с нещо друго се занимава. Ти лично преброи ли си приятелите преди и след това, защото аз имах такъв период, когато си направих този извод в живота? Да, ние с тебе сме минали през различни роли в този живот. Предполагам, да живот издай да минем и нататък още от тях. Дай, баш, да. Това, разбира се, е хубав повод, дето казва човек да си преброи не само приятелите, това е, да кажем, даже и проблем по-лесната задача, защото веднага виждаш как от понеделник сутринта усъмваш с някакви хора, които айде, бе, моето момче, ей, най-сетне, бе, толкова години се молех да станеш общински съветник, министър, заместник, министър, еди, кой лесничей, нали, просто за да мога да откраднаме най-сетни 10 кубика дърва. Не? Това е едно, но второ, мисля, че това е особено, ако човек подхожда към себе си с известна надсмешка и сигурна несериозност, тогава в голяма степен той е опазен от ухапването на скорпиона, не като знак, а като, нали, като животно ухапване, това смъртоносно вампирясване, което много голяма, в голяма степен хората, които се виждат една сутрин с власт или пари, или двете, става с тях, те просто се преобразяват, стават ни франкенштайни, които даже аз съм имал хора, приятели или познати, които попадат на някакви позиции, извиш на сутринта, на следващата сутрин казват, изчакай малко, нямам в момента време за теб. И ти се чудиш дали да му лепнеш един шамар или да му теглиш една майна. В момента, в който падна от власт, той веднага търси елементарното съчувствие, казва, ей, ти видя ли какво направиха с мен, изпивате 6 кила ръки и веднага се оправят нещата. Да минаваш през власт и пари, въобще през влияние, е нещо много тежко и изключително показателно. Да, изпитание за самия теб. Тогава се вижда кой всъщност какъв е. Той изпитание за характер, за възпитание. Затова казвам, към всичко човек първо трябва да подхожда със съмнение. Аз го внушавам, първото нещо, което внушавам на децата си, да подходят с ентусиазъм и със съмнение едновременно. Имаше ли нещо обаче, което ти си искаше да направиш, когато беше министър, а не успя, не ти стигна времето? О, разбира се. Нещо така прекалено. Човек даже важно да остане няколко мандата последователно. Даже тогава, вижда, да, че далеч не всичко от това, което е планирал, може да стане. Какво става въпрос за едно разбунено време, в което по една пълна случайност поех това министерство, по една историческа случайност на нас. Не бях член на нито една от двете партии, които бяха в правителство. Бяха повикан като експерт и оставих много недовършен. Ето, това с мартениците е едно от поредните доказателства. По мое време пък завършиха инициативи, започнати от предишни министри. Тоест, ако подходим с по-малко естествено някакси дефолт отвращение към всичко, което е било преди нас, толкова по-лесно, но в един малък пазар като българския, благородството не се харчи много високо. Аз, например, ти зададах този въпрос, защото това, което на мен ми е тежало, когато завърших годините в парламента, е, че не успях този закон за меценатството в културата, не успя да видя така тази реализация, която предвиждахме и се надявахме в годините напред някак си да стане, но не се... Той беше сложен да, живот и здраве, да бъде разглеждан в комисията, преработен малко от ваше време, но пак в този смисъл, горе-долу една година след това, т.е. някъде в 15-та година. А това, което беше готово, ето като говорим за закони, ето имаме много яд за един закон, който не можа да влезе, той щеше в много голяма степен да регулира културното наследство, особено
стария сграден фонд, класическия сграден фонд, който се руши. Няма кой да ги поддържа тези сгради. Не, не искат. Да, те искат да ги бутнат и да построят една грозна кооперация, да може да я продадат. Закона за културното наследство в това отношение беше взел Велислава, която беше мой заместник министър. Кръстева, тя е сега депутат. Поздравления. Законът беше напълно готов и разбира се, защо казвам разбира се, не знам, не мога да си обясна, но пак казвам разбира се, в някаква степен разбирам защо. Правителството след нас даже не го и погледна, защото вътре имаше много драстични бъркания в интереси на едни особени, не особено публични лица, които и в момента дребействат в това отношение, опитват да събарят сгради, да строят на тяхно място, нещо, да, което... Има много често такива случаи. Да. Са вече свободен човек ли се чувстваш духовно, защото работейки в Българска академия на науките, това ти дава все пак някаква... Аз никога не съм представил... Свобода, никога, да, не съм представил да се занимавам с история най-вече и с журналистика. Тоест, по-скоро приемам публичните си постове и изяви за нещо съребрено, нали, съпътстващо на основното, а иначе моя кабинет, книгите, писането, това ми е основата. Това е твоя света. Това ми е света. Да, така че в този смисъл не мога да кажа въобще, че съм бил по-завързан, по-отвързан. Разбира се, когато си да кажем на една силна публична позиция, не можеш да си позволяваш свободата, със или без кавички, да изказваш непременно всичко, което мислиш. И трябва да признай, че примерно имах и няколко много интересни спъвания от мои бивши спъвания, така, публични, от мои, примерно, постове във Фейсбук или неща, които съм казал. Тъй като много е лесно, когато си на площа Славейков, да теглиш някому една майна, пък той после се оказва някаква личност, която, ако не работиш като министър, просто се спира една цяла магистрала. И отиваш и кажеш, брат, каза го, мисли го тогава, ама дай сега да стиснем ръце и в името на държавата да продължим. Общо взето, намирал съм разбиране, трябва да призная, че... Тъй като вече сме в края на нашия разговор, знам, че в момента работиш над нещо специално, имаш нов проект, но ако не си готов така да разкажеш за него, мога само да ти пожелая успех. Работиш така... По някакъв... мога да разкажа, да, най-общо, без да изпадам в конкретика, защото нещата са все още в подготвителната фаза. Това е едно, надявам се, сериозно, много голямо като обем изследване за начина, по който се модернизира България в края на 19 век и в първите години на 20 век. Онова, което ние много лесно наричаме българското чудо или просаците на Балканите или японците на Балканите и така нататък. Но той има конкретни измерения. Той има измерения в архитектура, той има измерения в художествени изкуства, в здравеопазване, в изграждането на българската армия. Това всичко ще влезе в един труд. Това влиза всичко. Да. И в крайна краища ние трябва да си обясним защо преди веки нещо България е могла от една много по-изостанала и много по-пропаднала азиатска държавица да се превърне в сила в Европа, а днес нещо ни пречи това да го повторим по някакъв начин. Ами, дано като вече излезе на книжния пазар, да си дадем отговори на тези въпроси. Благодаря ти за това гостуване и ще се видим отново, надявам се. Дай Боже. Здравейте, аз съм Пария, а вие сте с рубриката ни Усмихнати с доктор Смилов. При мен отново е доктора. Здравейте. Здравейте. Днес ще си поговорим за перфектната усмивка, да имаме усмивка като в Холивуд. Кажете ни, заслужава ли си да си извадиш всички здрави зъби в името на перфектната усмивка? Чак пък да си извадиш е доста така пресилено казано. Има различни методики човек да подобри усмивката си, визията и да достигне до така наречената холивудска усмивка. А какво представлява самата интервенция? Започвайки от избелването на зъбите, преминавайки през различни естетични процедури, които да подобрят визията, например поставянето на зъбните фасети, е един така отличен метод за достигането на Hollywood Smile, както казват пациентите. Има ли случаи, в които тази интервенция не може да бъде осъществена? Някакви предпоставки?
По-скоро не, зависи от степента на корекция, която трябва да се направи. Дали са прекалено много увредени зъбите, които са на пациента. Така че няма невъзможни неща. Как се извършва самата процедура? Самото поставяне, умъртвяват се зъбите? Ако се налага, се и умъртвяват зъбите. В повечето случаи предпочитаме да бъдат витални, т.е. да бъдат живи зъбите. След което пристъпваме именно към направата на въпросните фасети, изцяло обивни коронки, които да са естетични, да кажем, например, циркониеви. Така че да могат зъбите да бъдат естествено бели и зъбите да бъдат естествено красиви, добре подредени. Колко време отнема тази процедура? Това са по-скоро множество от процедури, т.е. от посещения на пациента, но в рамките на няколко седмици би могло да се достигне до абсолютен завършек. Тяхната поддръжка същата ли е като на обикновени зъби? Има ли нещо, което трябва да се спазва, когато човек си сложи така наречените фасети? Задължително е да се поддържат, независимо дали са фасети, коронки или каквото и ще да е друго. Поддържането на перфектната орална хигиена, сутрин и вечер четка и паста за зъби, конци, за междузъбните пространства, дезинфекциращите води за усти, те са задължителни. Какъв е периода на адаптация и има ли възможност организма на човек да отхвърли и да не понесе самите фасети? Не, да ги отхвърли, да не ги понесе, не е възможно. Периода на адаптация е нещо много индивидуално. Така че, ако при даден човек новата ситуация, която е в неговата уста, той привикне и свикне с нея за 2 или 3 дни, при някой друг може да бъде за седмица или две. Но винаги човек така е устроен, той се адаптира към новите условия. Така че, със сигурност ще свикне. Болезнено ли е поставянето на зъбните фасети? Потопойка ли се извършва или? Поставянето на зъбните фасети не е болезнен процес, тъй като се отнема много-много малка, финна и тънка част от зъбният емайл. Но ако пациентът желае или лекарът по дентална медицина прецени, че е възможно да има някаква болезненост, задължително се поставят и упойки. Променят ли цвета си зъбните фасети от дадени храни, напитки, от вино, от цигари? При условие, че зъбните фасети са керамични или циркониеви, те не променят своят цвят. Ако преди в миналото се правеха и фасети, които са от фотополимерни материали, най-грубо казано пластмасови, тогава би могло. Но в съвременната стоматология, естетична стоматология, тези фасети, коронки, възстановявания, които ни извършваме, те самия материал не променя своят цвят. Веднъж поставени зъбните фасети, до колко време могат да седат, вечни ли са? Нищо вечно няма. Особено когато се касае за медицина, за човешкото тяло, организъм. Така че всичко зависи от поддръжката, от правилното изпълнение на пациента, на инструкциите, които му дава неговият лекар по дентална медицина. Така че, пак казвам, нито могат да се дадат някакви гаранции, нито могат да кажем, че нещо ще бъде вечно, но е възможно и да бъде и вечно. Благодаря ви много за този разговор, доктор Смилов. Ще ви очаквам следващата неделя в Усмихнати с доктор Смилов. А вие останете с Дами канят. В този ден, 18 февруари, разговаряме с Христина Богданова,
която е един от живите родственици на Апостола на свободата. Добре дошла в нашето студио. Добре заварили. За нас е наистина чест да присъствате точно на днешната дата, защото ние в началото обявихме, че точната дата е точно 18 февруари, а не 19, както да, официално се чества. Да, така е. Така че благодарим ви, че сте с нас тук в студиото. И, но може би съвсем очакван въпрос, какво е да си наследник на такава изключителна личност? Ангажира ли ви? Отговорност ли е огромна, която носите? Преди всичко, искрено съм благодарна. Това сме си говорили с другите родственици. Благодарни сме на това, че съдба ли е, Бог ли е, не знам. Така се е случило, че днеска ние имаме в вече и от неговата кръв. Разбира се, това е нещо, за което ние нямаме заслуга. Но това е възможност и огромна отговорност. Не в смисъла на бреме, не в смисъла на нещо, което е неприятно или тежи. Напротив, вярваме, и аз лично наистина дълбоко съм убедена в това нещо, че е важно да говорим и за историята си, и за националните си герои, защото това е начин, един от начините да съхраним себе си като нация. В историята се крият много истини, много уроци, които бихме могли да прочетем по един начин днес и това да ни помогне да живеем по-добре днес. В този смисъл ние се ангажираме с това и винаги е било така през годините, през всичките тия поколения до днес. Каквото намерим, каквото знаем, то да бъде споделено. А как да направим така, извинявай, че те прекъсвам, но понеже говорим точно за Левски на тази дата, как да направим така, че да говорим по-често, не само на датата, на която отбелязваме раждането или годишнината от обесването ми? Знаете ли, прави ми впечатление през последните 2-3 години, аз от десетина някъде обикалям из цялата страна и се срещам с хора от всякаква възраст, но това, което ми прави впечатление през последните 2-3 години, е, че хората вече целогодишно искат и търсят поводи и намират начин да говорят за Левски. Не им трябва вече само датата, едната или другата. И това е много, много важно, това е и сред децата. Говорили сме си, задавали сме и такива въпроси по повод на това къде е гроба му. И това е една чудесна възможност да си дадем сметка, че във всеки един момент, в който говорим за него, спомниме си или се опитаме да по някакъв начин да осмислим ценностите, в които той е вярвал и е изповядвал, всъщност какъв по-хубав гроб това в нашите умове и в нашите сърца. Но какво отдавате това, че в последните години все повече имаме нужда точно за него да говорим? Не е ли това все по-така упадъка на морала в нашето общество и като че ли се хващаме за наистина единствения свят образ, който наистина той е недвусмислен за цялата нация, това е обединяващ образ? Няма две мнения по този въпрос. Така, имаме нужда, като че ли моето усещане е такова, че имаме нужда. Прекалено много се разделяме по всякакви теми, по всякакви... разбира се, всеки има право на мнение и гледна точка и позиция, но твърде много сме разделени и е уникално и е изключително да наблюдаваш как този човек 145 години след гибелта си продължава да ни обединява по един толкова категоричен начин. Много е вълнуващо това. Сигурно знаем всичко за Левски. Има ли нещо, което не знаем? Нещо, което все още не е известно на историята? Историята, слава Богу, много добри български историци са посветили буквално целите си животи и професионални кариери да изследват живота и делото на Апостола, благодарение на което съмнявам се, че има нещо, което е останало неоткрито. Това, което пък правим ние родствениците от своя страна, е даваме информация и споделяме един малко по-различен аспект, онзи по-битовия, по-човешкия, да. Там виждаме в тези истории, които моите дядовци и прадядовци са си направили труда да съберат. Каква такава история може да ни споделите тук? Ами... Която за вас най-добре го описва като човешки образ, защото ние го идеализираме. Той за нас е светец, но все пак много любопитни са точно такива черти.
Да, има толкова много истории, но първото, за което ми хрумна да ви споделя, понеже тази история от моя дядо съм е чувала, той от баба си, от своята баба Яна, неговата сестра, и тя му е разказвала тази история като история, която много обичала за брат си. И той тогава е бил още малко дете, играйки си, било изключително палаво, будно, много живо дете, от съвсем малък. Та играйки си на двора, Яна, докато сестра му, докато чисти мете, той започва да тича около нея и спира от време на време и казва: "Како, знаеш ли какъв ще стана като порасна?" Тя първоначално улисана в нещата си, не му обръща внимание, обаче той продължава. Продължава така няколко пъти и тя, за да се отърве от неговото дракане, казва: "Добре де, Василя, какъв ще станеш като пораснеш? Поп ли? Не. Даскал ли? Не. Търговец ли? Не." Отрича всичко, което тя му предлага като варианти. И тя тогава спира и казва: "Добре, а какъв ще станеш тогава като пораснеш?" Той поглежда със сините си очи и казва: "Един Бог знае и аз." И продължава играта си, абсолютно невъзмутимо. Пази се така вярата, че той като че ли имал някаква идея за предопределеност. Така, родовата памет твърди, че когато се е родил, още като се е родил в Булов, което е белег поверие, че това е един личен, значим човек и му предстои да свърши велики дела в живота си. И ще бъде предпазен от всякакво зло. Което и така целият му живот, той много се е движил и по ръба, обичал е да рискува. Разбира се, винаги доста премерено, но имал едно изключително, как да кажа, живо отношение към живота. Много обичал живота. Може би това е много важно, което не знам доколко си даваме сметка, но то отрасна в семейство на изключителни българи в лицето на баба Гина и на дядо Иван, които от наистина невръстната му възраст и него и другите си деца са ги закърмили с най-вече с любовта и вярата и в Бог, и в човек, и в живота. И може би това е много важно от гледна точка на това, че само един човек, който наистина е закърван в подобни ценности, може да направи този избор да се откаже от собствения си живот в името на това и неговите съвременици и идните поколения да могат да живеят наистина като свободни хора. Вас самата какво ви провокира да се потопите назад в историята, да гледате назад в историята? Как вашите родители ви казаха за произхода ви и за това, че вие сте родственик на Левски? То беше забулено в едно таинство. Спомням си, че моят дядо, за който споменах преди малко, Андрей, той вадеше, понеже ние в семействата си имаме по едно кичурче от косите на Левски. Това са оставени от Яна, когато дарява през 1907 година отрязаните коси на брат си на Министерството на просвещението тогава. Тя остава по едно кичурче за своите деца и те така си. И дядо Андрей държеше това кичурче в една кутийка. И това се вадеше примерно веднъж или два пъти в годината, но беше с някакво свещено действие. На нас мълчуганите въобще не ни се позволяваше да се приближим, а и ние не смеехме. Просто знаеш, че нещо се случва, но не можеш да го разбереш. И истината е, че отнеми много време и трябваше доста да порасне и да придобие и житейски опит и мъдрост, за да преосмисля много от нещата и от историите, които през годините съм чувала, да ги чета по начина, по който ги чета в момента. И има ли неточности, които все още продължават да съществуват в българските учебници по отношение на неговия живот, на неговия край, които би трябвало да бъдат променени, но много тромава системата за така пренаписване на историята? Има ли нещо, което бихте искали наистина да бъде променено? Ами, това, което по-скоро ми се иска, защото и с много деца се срещам, ученици и техните учители, струва ми се, че това, което е проблемно, е по-скоро начина, по който изобщо е разписана историята ни в учебниците. Скучно,
Ние си го говорим, да, в началото на предаване. Просто за децата тя няма оня магнетизъм, в който наистина да ги увлече и да ги накара да потърсят още информация. И там, където това го има, то не е благодарение на учебниците, а благодарение на волята и добрата работа на учителите, по места, които полагат зверски усилия да го направят интересно, за да могат точно да увлекат. Преди малко стана дума за това какво не знаем. Не е въпросът, че не знаем, въпросът е как го четем. И в този смисъл, може би ето тук има какво да се желая още много, да, в тази посока. Аз бях провокирана от нещо, че напоследък някои се опитват чрез името да предизвикват сензации чрез една или друга теория, които по някакъв начин във времето не се потвърждават, но объркват хората, които биха искали да знаят истината. Да. И лично мен това много така ме смущава, защото за един такъв човек трябва да се знае точно нещата. Не просто всеки да излиза и да търси бързо четиво и бърза сензация сред хората, защото каквото и да се напише за Левски, всеки го чете. Но трябва наистина, според мен, да нещата да са доказани, прецизирани, не просто всяка теория да бъде лансирана публично, за да обърне хората. Точно така, или поне ако ще се лансира, да е ясно, че това още не е доказано и просто е една възможност. Или поне някакви факти, да, неоспорими да бъдат давани. Например, има едно твърдение, сега ми хрумва, което периодично последните няколко години, около 19 февруари, се завърта в публично, по-скоро януари, в социалните мрежи основно. То касае повече майка му, но пък е повод за много тълкования, че тя се е самоубила накрая в живота си, разочарована от обстоятелствата и така нататък. Между другото, използвам случая да кажа, няма точна информация кога е починала, но се счита, че в този период някъде. И утре има събития в Карлово, които са свързани точно с отбелязване 140 години от смъртта на майка му. Една изключителна българка, изключителна жена. Ето, например, това е некоректно от моя гледна точка. Опитват се да се предадат. Твърди се, че виждаш ли, никой не зачитал своите национални герои и нищо не са направили след тях, особено непосредствено след освобождението, и едва ли не всичките родственици на Левски са затънали в така една нищета. Вярно е, че част от тях са живели бедно и че са имали своите трудности, но това е важало за по-голямата част от българското население. И на никой, на много малко хора всъщност са имали или така са направили каквото е необходимо. И не е, че са забравени. Напротив, това, което е било предвидено по закон, примерно Яна е получавала предвидената по закон пенсия от държавата, така както и други родственици на наши национални герои са получавали. Ама защо не е получавала повече? Получавала е толкова, колкото държавата може да даде в този момент. И тя самата е била в мир с това. Не е имала повече претенции. Самоубийството на баба Гина също е недопустимо. Ако познаваш тая епоха, ако си навътре в духа на това време и на морала на тия хора, споменах ви преди малко, те са вярвали в живота и в смисъла на живота. Така са възпитавали и децата си. Тя е преминала през толкова кръгове на ада, през целия си живот. Рано загубва съпруга си. Три от децата и всъщност от пете и деца, тя към нейната смърт за четири мисли, че са умрели, не знае каква е съдбата на Петър. Той се оказва жив и се връща по-късно в Карлово. Гонения, унижение от страна на властите, години наред е търпяла. Не може един такъв човек накрая просто да каже аз. На финала на нашия разговор не може да ви слушаме часове наред, като деца на урок. Какво би казал Левски, ако беше днес наш съвременник? Той до някъде го е и казал, и аз ще си позволя отново това да го цитирам. Играем си с живота на 7 милиона българи. Трябва много внимателно да се пипа. Всичко това ни препраща към идеята за отговорността, която носим в животите си. Как живеем, как работим, какво правим. Особено хората,
които са се нагърбили с задачата да управляват тази държава, наистина е хубаво да си дават сметка, че отговорността е друга и много внимателно трябва да се пипа. И да се сещат по-често за заветите на Апостола, а не само да слагат в кабинетите си неговата снимка, а наистина да препрочитат и тефтерчето, и всичко, което той е казал, защото всичко има смисъл. Всяка дума е много философска, с прозрение в времето. И така, бих желала наистина по-често да се сещаме всички ние за това, което е казал Апостол. Благодаря ви. Не случайно казва, че той човек надминал, надживял много времето си. Това е с така, поглед напред в бъдещето. Той дори и в днешното време е много актуален и много напредничев, като разбирания и ценности. Благодаря ви много за този разговор. Дами канят, продължава, останете с нас. Дами канят е към своя финал, но само за тази седмица. Точно така. Ще се видим отново следващата неделя, точно в 10 по Код Фешън ТВ. Мисля, че се получи едно много хубаво предаване с много смислени послания. Да, интересни гости. И се надяваме и обещаваме, че следващата седмица ще имаме същите любопитни и интересни истории, които ще поднесем на вас с нашето сутрешно добро настроение. Всяка неделя от 10 часа. Дами канят по Код Фешън ТВ. Предаването се излъчва със съдействието на Спитема рагаци. Dive into passion. Ланза. Healing. Hair care.